не знае отбия на псовата. Гаранция Нека. да гледа. Да, ако искат да дойдат да се потърсят. Да се потърсят. Не, няма смисъл. Много народ ще станат и много е. Чакай, ще ти държа лодката. И какво да има, брат? Ще Ти с тия мрежи. Ние вадим, те пускат. Мама им да е де толкова. Отде толкова мрежи? Ами те като ги пуснат тези мрежи, на едно пускане се избият. Аха, не могат вече. Виж, че не остават. Смениха тактиката. Смениха. Виж какъв хубав шаран, гледай. Смениха тактиката. Много е по-голяма с къса на мрежа. Ама не мога да го скъса това. Ама ти я късаш така, защото е... Внимайте с ножовите, само там и ръцете. Сега, ако знаеш, ще те пускам, трябва да стоиш мирно. Да, ама отде да знае заваличите. Шаваш непрекъснато. Колкото повече шаваш, ми го вкарваш на мен. Ударам, корморан го ударя. Изрут. Една така мрежа, че проваля целия риболов. Абсолютно, аз те видях. Аз те видях още от татък, но викам, по-ще се обада и то гледай какво стана. Ти все ходиш раньше. Да, бе. Четворка, тройка, три и нещо даже. Не знам, голяма. Ами зареждайте с ножови, така ще идваме. И цяла зима няма ги оставим на мира. Аз за това казвам, нека да има риба на язовира, нека да идват хората да фащат, да хващат риби с въдица, няма да ми е такова. Пускайте си маломерките и оттам нататък, деца вика, не прекаляйте с количество, ще има за всички риба. Ей тия педераси искам да нямат за тях. Натисни го. Ма не дава, те имат отцепки, бе, човек. Те виждат всичко, знаят, бе. Смениха си тук по едно време, им късахме газа. Бягаха. Смениха си тактиката. Сега ще ги изтъркатим. Сега ще ги изтъркатим. Тая мрежа е едра, бе. Ей, ди спри са. Може и по-едра да учез, да знаеш. Сърчица не е малко. Има ли по-големи дупки? Абе, що ми се струва, че е радина?